интересно. Плажуващите дори тук махаха на самолета. Това е стария град на Пукет. Току-що дойдохме тук, след като се настанихме в хотела. Ще се разходим малко. Ще си вземем нещо сигурно за пиене. И в 2:30 ще се разхождаме към другите места. Това е старата част на Пукет. Има стара такава колониална архитектура с различни фасади. Пак сме в централната част на Пукет, старите сгради, колониалните. Много туристи има тук и в Тайланд, но предимно европейци, американци имаше няколко, но френски, италиански, испански. Доста хора идват от Европа. И то от Европа е дори по-близо, отколкото където живеем и ние. Сега седнахме тук в едно местно кафенце. Митко ще пине един тайландски чай и ще яде ориз с манго. Интересното е, че стария град на Пукет изглежда доста като стария град на Пуебла, където бяхме наскоро. И там са така едни ниски постройки. Разбира се, по-различна е атмосферата, но като цяло много туристи, малки улички. С ми си нехме една кола за 5 часа. Човека ще ни разкара на различни места по острова. На някой той е много голям. И все още сме в града Пукет. Дойдохме при един от големите храмове в Пукет. Ето и един от символите на Тайланд, слона. И тук сградата е много красива. Тук нещо пукаше в тази фурна, бих я нарекал. Не е фурна, нещо друго е, но е може би някакъв обичай за този комплекс. Виждате колко е голям. Той е малко на юг от град Пукет, на остров Пукет също. Насякъде пагоди, разбира се. Туристи тук правят голям ремонт около тези храмове. Но искам само да ви покажа ето тази част, тази постройка, която е доста по-различна от всичките останали, които сме видяли в другите храмове. Вътре в тази сграда и тук има безброй статуйки, такива жълтички, не е ясно какво точно изобразяват, но искам да ви покажа цялата галерия. Ето ни в тукашния храм. Тук в този храм вече и по стените виждам рисунки, няма да им кажа иконописи, защото са малко по-различни, но има доста от тях навсякъде по стените. И всички статуи всъщност са на един и същ. Всички статуи са на Буда. Интересното е, че тук са няколко зали. Все с статуи на Буда. Като голямото обикновено е в центъра. И Мими, тя хареса моя панталон от онзи ден и си купи подобна пола панталон с слончета, да сме в един басейн. Тук сме на последния етаж. Будата обаче е зад стъклото. Винаги има и много цветя, както и виждате други там жълтици,
разни цветни камъчета, които явно имат важен смисъл, а пък хората явно хвърлят тук пари. Не е ясно защо, но виждате колко банкноти има. Ето как изглежда наоколо с различни постройки от този комплекс. Отсреща е друг храм. Малко и там ще влезем. Както в другите храмове, така и тук трябва да се събуем преди да влезем. И виждате, че трябва човек да е добре облечен. Не може по къси панталони. Затова и ние слагаме дългите панталони и влизаме. Това е един от ритуалите, който сме виждали и преди в Китай. С едни клечки, които по някакъв начин трябва да излезе една от тях и така хора да седят за своя късмет. Ето това е Пукет, но има много вятър и може би много ще шуми. Доста мараня, тъй като е много. Това е град Пукет. Ето, сега сме на този хълм, където ви показвам снимка към град Пукет. А причината е ето този много голям каменен Буда на върха на този хълм. Много туристи, но пък идват заради статуята и гледките, които са от тази позиция. И аз да покажа голямата Буда. Много хора идват от тук, снимат се и се връщат обратно, защото е доста велико. Тук са безброй статуйки на различни духовници, на Буда. Различни статуи на Буда има. Това изглежда като жена. Тук има мъж и жена. И тук вече има разни други. Ето я и крайбрежната ивица. Изглежда доста красиво, но има мараня и не е много ясна гледката днес. Една още голяма статуя на Буда. Тази е златиста, за разлика от голямата Буда, която изглежда, че е от камък. Сега ще покажа, тя е съвсем близо. Голямата Буда. Поглед на юг към един полуостров в южната част, югозападната част на острова. Има ни слончета и даже едно мъничко и момичето го хранеше. Даде му кокос. Той си щупи кокоса. Как стъпи върху него. Сега сигурно ще го изяде. По-скоро ще изпие водата или крема от кокоса. Колко е умен сам. Много симпатично слънче. Надолу има още други. И качват хората да се разхождат върху тях.
Ето ги голямите слонове, те качват хора, който иска да се вози тук в гората. Движиме се сега към един плаж и тук има явно някакъв пазар. Вижте този човек пред нас с мотора и до него има плодове. Той изпира някъде и почва да готви. Така беше много характерно и в Банкок. Хора с фурнички или други неща, като триколка. Ние се движим през едно малко кръче към един плаж. Дойдохме и на плажа. Това е един от многото плажове в района. Тук има много руснаци и западноевропейци. Няма много американци, но най-много са руснаците. Доста от надписите дори са на руски и навсякъде се чува руска реч. След като постоях вече 5 минути, мога да кажа наистина, че 90% от плажуващите тук са руснаци. Явно на тях не трябват визи и едно от местата, където могат да си позволят да идват на екскурзии. Водата е приказно топла. Вълна? Напоследък започнаха да изсядат много големи вълни. Стигат почти до мен. Отирахме на един плаж в южната част на острова, югозападната по-скоро. Много добре. Само където много руснаци. То навсякъде тук и в Банкок и тук по Пукет доста руска реч. Малко развалят удоволствието, но тук ги пускат. Няма лошо. Хората са дошли на почивка. Това е нашата кола. Те доста са популярни тези тук Isuzu MU-X и той ни разкарва. И сега отиваме тук на един парк да гледаме залеза на слънцето, което явно е доста популярно в може би най-южната точка на остров Пукет. Ето това долу е плажа, където преди малко бяхме, а сега тук с други хора ще чакаме залеза на слънцето. Както и в Банкок, така и тук виждаме, че на толкова много места има портретите на техния крал и кралица, въпреки че те имат изключително малка роля в управлението на страната. А тук е пълно с зрители, които не като нас искат да видят залеза. Много често се чува руска реч. Почти е залез. Ето тук всички правим разни физиономии, всеки се снима. Тук се оказваме при една група китайци или нещо и ние брахме снимки и те от тях видяхме от други по-млади и сега вижте хората правят сърчице и момичето ги хваща слънцето през сърцето. И тук също хората палят свещи. Ето виждате, като параклище някакво има. Много е странна миризмата и ето много слончета. Има и такива облечени будисти, които си се молят. Много хора, всички чакат залеза на слънцето, защото това е едно от най-популярните места за гледане на залез на остров Пукет. А тук също има някакъв паметник и сграда. Понеже не пише на английски, ни е трудно да се ориентираме.
Ето го и залеза. Вече почти се скрива на хоризонта. Голямо стълпотворение, а ето дори в водата се виждат и лодки и оттам хората идват да гледат залеза. Явно от близките комплекси, които са предимно за туристи и, както открихме, предимно за руски туристи. Намираме се в центъра на Стария град. Вечер винаги нещата изглеждат доста по-различно. В Стария град също така със светлините е много интересен и оживен. Доста от туристите явно идват тук, макар и от тези комплекси, които са долу хотелските покрай плажовете, защото наистина тук е по-интересно. Сергийки, ядене, заведения, барове, изобщо нощен живот. Тук има едно заведение, което е кафе с много хубаво така украсени розички или някакви цветенца, са, предполагам, изкуствени. Ето на тази сергийка продават манго, сок от манго, сладолет от манго. А тук точно до него е друго заведение, само че то е за марихуана. Тук на много места продават дори на улицата марихуана. Явно е позволено. Митко влезе да разпита какво точно предлагат. Разбира се, няма да си взима нищо, но... Вечер пак по тази уличка изглежда съвсем различно. Одеве печеше, по-малко хора имаше. А сега малко по-приятно вечерта. Пак топличко, разбира се, сувенирни магазини предимно. Хора се разхождат. Архитектурата е по-интересна. Ето тук как се готви навън. Вижте какви хубави яденета има. Яйцата, тук други неща в казаните врат. И ние току-що приключихме тук вечерата. Току-що открихме вечерния пазар. Голяма част от сергиите всъщност вече затварят, но има интересни неща. Сега попаднахме на един нощен пазар. То се стъмни 8:30 ли е колко. Още продават хората зеленчуци, плодове. Има и другата страна. Идея нямаме кое какво е, освен бананите и някоя папая. И сладки картофи, разбира се. А и карфиолчета. Едно от най-вкусните неща е мангото. Вижте колко е голямо тук. Меко и сочно. Сега се качваме на една бърза лодка до 2-3 острова за цял ден екскурзия почти. Те са доста бързи, да няма много вълнение. Е капитана с лодката. И ето вижте назад. Следваме единият остров. Сега ще се скачиме на тези лодки и ще отидем на в лагуната. Тук влизаме в една лагуна, то лодки, прекачваме се на едни други и после ще правим шнорхел. То е едно стълпотворение тук от лодки, от хора, но тази явно лагуната е интересна. Не може с голямата лодка да се влезе. Както Митко каза, много е интересно тук и изключително красиво, защото се вижда дъното, водата е много чиста, въпреки че има много лодки и е голямо движението. Интересно как го опазват и не се замърсява.
още тези скали. То много е приятно, много е хубаво, но вижте какво гъмжило от лодки е за малко в тази лагуна. Отива да шнуркелува. Пещера е колкото за слънче. Виждате, че наоколо много такива лодки спират. Хората излизат, гледат в водата и после продължаваме до следващата ни отправна точка. Това е после. Ама е по-добре, отколкото се плати там. Ето една медуза, голяма, която е розова. Ето ги другите лодки наоколо. It's a K, as a car. Nein, it's not written. Okay. But it's a K and... Сега слязахме да видим Майя Бей. Пристигаме на този Майя Бей, но тук са пристигнали още няколко стотин човека, много лодки, и ние като тях. Хората отиваме навсякъде. Особено като стане популярно по социалните мрежи и почва да правят екскурзии, но пък е доста красиво. Ето и това е популярния Майя Бей. Не дава да се плува тук. Станал популярен с филма на Леонардо Ди Каприо преди 20 на години, 2000 някоя, който е сниман тук. Е красиво, много е красиво. Но с нас са и още хиляди хора. А преди е било дори още повече, но пък заслужава си. И аз показвам, не знам защо тези хора са в водата, не би трябвало да са там, но ето много хора, красива гледка, чиста вода. Една маймуна дойде. Не може да мина от другите хора. Те хапат, имат бактерии. Тук е място, където ако спират лодките, всички слизат и ходят отзад. Страшна лудница, красиво, но нали, то и ние сме туристи, затова да си платили. Дойдохме тук на така нареченият плаж на маймуните. Ето виждате тук една маймуна на скалата. Има и други маймунки. Ето сега тук. Такие малюсенькие.
Сега спряхме на поредният остров и залив, където обядвахме. Много беше хубав обяда. И тук е пълно с групи, както нашата. Разбира се, всеки иска да дойде и да види това място. Така че това е съвсем нормално, но понякога става много голяма тълпа и навалица навсякъде. Тук се разхождат с интересни бански, такива лекички, но пък острова е мюсюлмански и всички жени, които работят, са забрадени. Много интересно, виждали се като индонезийки, тайландки, мюсюлманки, които работят. Жените всички са така. Голяма навалица, но пък е много красиво и определено си заслужава да се види. Вижте жените как са облечени. А туристите, кой както може. Ето всичките момичета тук са забравени. Ето, видяхте едно малко островче с плаж и много лодки. Тук много скутери също има. Това е цялото плаж. Този остров май е само за през деня, като гледам, паркират много лодки, плуват хората, джетове, тук коктейли, ядене, други места и ето отсреща е края на това островче. Супер! И тук е популярно освен всичките напитки, да се видят коктейли в ананаси, да обадят ананаса, правят коктейла и дават сламка. Ето ни тук на това малко островче. Аз се бях объркал, ми ще ходим на голям, то се оказа, че е мъничък с две плащчета и барчета, и ядене и пиене. Е тази акула, това е Мими. How are you gonna bring your... Пак сме вечер в централните части на Пукет. Весело, приятно, хубаво. Хора, топло, разбира се, всички са по къси гащи, някакви сандалки, много леко облечени. Никой не се притеснява за разни студове, шапки, ръкавици и какво ли още не.